в едно интервю с експерт от Асоциация за зачатие, научих много притеснителна според мен информация, а тя е, че около 200 000 двойки в България имат репродуктивни проблеми. Можете ли да си го представите? Това означава, че горе-долу 500 000 българи искат да имат дете, но не могат по някакви причини. В този контекст искам да направим следващата тема, а тя е за едно обращение от Светия Синод, според което инвитро процедурите и новия закон за сурогатното майчинство не са богоугодни, са срещу Божията воля. Дали е така? В този разговор ще участват Десислава Панайотова, богослов и също така нова година и на вас, член на религиозна фанатичка доктор Георги Станов, който е от Центъра за репродуктивно здраве. Надежда, добро утро. Добро утро, че сте нова година, пак на всички на вашите зрители. И Ваня Александрова, която е с дъщеря си Мия, родена чрез инвитро процедура. Точно така. Предлагам от вас да почнем да кажете вашата история. Добро утро, честита Рождество и честита нова година, да сме живи и здрави всички. Моята история е следната. Ние е създадена след 5 опита инвитро, като аз имам здравословен проблем. На 5 опит. На 6, тъй като това са и естествени цикли, т.е. аз не съм експлоатирала, така да се каже, твърде много медицината. Имам само 2 стимулации. Аз имам здравословен проблем с напълно разрушени тръби съм и именно за това е създаден метода инвитро, да преодолява товарния фактор, като инвитрото е единствената ми възможност да имам дете. И най-накрая... Не се получаваше, отидохте на доктор, казаха ви какъв е проблема. Точно така, веднага се разбра, че имам проблем с тръбите, след което аз трябваше да се възползвам от единствената възможност за мене, инвитро. И слава Богу, Бог се смили над мене. Ние е доказателството за Неговата милост и любов. Това е моята история. Вярваш човек ли сте? Да, съм кръстена, вярващ човек съм. По майчина линия произхождам от лекарски род, но по бащина произхождам от свещенически и съм потомка на последния български владика в Македония, митрополит Борис Охридски, така че на мен православния дух никак не ми е чужд. Мисля, че сблъсната наука, религия, ви в семейството явно. Честно да ви кажа, аз като лично преживяване не виждам абсолютно никакъв сблъсък, защото медицината ми даде детето, това щастие практически направи възможно имането на дете, а духовно аз намерих упование в вярата. Да, и много хора в кръстена също. Разбира се, че е кръстена. И много хора намират упование в само слушайте и стерилитета именно в вярата. Много от тях си изявяват, Само да ви кажа, след малко ще чуете изявление на една абсолютно фанатизирана откачалка. Аз самия не виждам никога. Айде и то сега вярваш човек, защото е модерно. Така мога сега да се прави на вярваш. Тези, които се занимават с това нещо, може да бъде без вяра и без любов. Аз самия вярвам в Господ, вярвам в вярваш Господ. Аз се виж на какъв идиот прилича. Така че никога не съм си представил, че могат да има сблъсък между наука и религия. Това за мен е нещо, което наистина. Да чуем сега. Десислава Панайотова. Десислава Панайотова, жив дявол. Това детенце не е трябвало да Кобра на кобрите на света. Фанатизирана идиотка. Не, това детенце, което е прекрасно, не е трябвало да се ражда, а че родителите, които имат репродуктивни проблеми, би следвало да възлагат цялото си упование на Бога, защото той е същия лекар и неговата ръка не може да бъде отмахвана от процеса на зачатието и заменена с ръката на обикновените лекари, на обикновените хора. Значи тя е спряла да вярва. Не.
Те не, църквата не счита това. А какво? Църквата счита, че и аз това бих се радвала и ви го казах и преди да влезем в студиото, че тук до мен сега да се радвам да има майки, които са хиляди в България, които са измолили деца от Света Богородица, през Йоан Рилски, смолени деца не стават, брат. По друг начин стават децата, ама ти отде да знаеш. И получили, познавам много такива жени, включително наскоро имах среща с една такава майка. Молили се, и тук фанали са забременяли. Пред чудотворната икона Златна ябълка в Горен Роден. И това дете сега е едно прекрасно момиче, измолено. Но наред чудотворната икона. Стиваш, удреш два кръста и хоп! И става бе. Или защо не молиш? Само да кажа... Дали или се прави на луда? Само това не мога да разбера. Хората се молят. Ние всяка година събираме тези хора на един страхотен молебен, който правиме в... Страхотен молебен. в манастира Светлина. Защо поставят нещата, че нещата могат да бъдат да не се молят? Напротив, тези хора, ние сме хората, които с делата си караме тези хора да славят Господа. Ние сме хората, които се опитваме да им дадем светлината. Не може да кажете, че тия хора не се Защо ли грях според вас, когато правим молитва? Не, аз не приемам такъв разговор, в който се внася в устата на църквата, в волята на църквата, осъждане на хората или неприемане на тяхния личен избор. Но Светия апостол Павел каза, всичко е позволено, но не всичко е полезно. Аз искам да изпитам дали извършва грях доктора, когато прави процедури. Ще ви кажа и още нещо. Човек, когато се меси в Божията воля, това е неприемливо. Аз няма да заклеймя доктора и да кажа, той извършва грях, аз не съм в тази позиция, но когато умира... Добре, кажете, меси ли се доктора в Божията воля? Абсолютно се меси, разбира се. Грях ли да се меси в Така ли? Божията воля? Само да Не е редно да се меси в Божията воля. Ако утре дойде детето ви и каже, мама, аз имам искемия. Така. Вие няма да отидете за медицината, няма да отидете за лекаря. Тук е момента да кажа, че аз и повечето православни християни, изключително и митрополитите и Светейшия ни патриарх, ползват услугите на медицината. Но огромното но състои в това, че при зачеването на дечица се борави не само с генетика, не само с физическа същност, а се борави и с душата на човека. Защото да си се направи операция за рак или да си се смени кръста, защото имаш левкемия, все пак е един медицинско-технологичен и оперативен процес. Според вас, но нямаш деца и не може да значи, че имаш, ти трябва да се примириш с това. Ти трябва да кажеш, че това не може да стане. Най-пълноценната реакция на един вярващ човек е да каже, да бъде твоята воля. Само сега искам да ви прекъсна малко, да ви питам вас, вие молихте ли се за дете? Безспорно това, което обяснявате е всъщност абсолютно съотносимо към хората с репродуктивни проблеми. Аз познавам много такива и не само аз. Много съм се молила, но и дълбоко се промених, тъй като повечето хора аз съм израснала в християнската традиция и съм я преживявала по-скоро като култура, като тип. Но в момента, в който аз разбрах, че имам този нерешим проблем, защото ако нямаше медицината, щеше да я нерешим, аз се молих дълбоко и имам много искрени, екстетични, духовни преживявания, за които не мога тук да говоря, но аз искрено съм вярвала и съм се молила. Разбира се. Не получавахте дете и изгубихте ли вяра? Нито за миг аз не съм изгубила вяра, т.е. аз не виждам никакво противоречие в моите молитви, в моите също така схващания и Божието Слово. А нали знаете историите, да кажем, на зачеването на Света Богородица? Да. Знаете колко възрастни са били Светия Кимиана или Свети Захария или Света, чието дете е Свети Йоан Кръстител. Тези хора не защото са живеели преди 2000 години, не заради това. Не са ползвали ембриотрансфер, генетика, ако мога да довърша. Но те са основавали изцяло на Бога и са казвали, ако ти угодно Боже ще ми дадеш
Нека да бъде. Ние не противоставяме науката на вярата, но когато искам това да ви разкажа, когато умира всички деца на праведния Иов, това е един персонаж от Библията, който реално съществувал, умира всичките му деца, той има много деца. Той казва, Бог даде, Бог взе, да бъде благословено името Господне. Това говорим. Може ли само 200 хиляди ли са наистина горе до двойките, които имат продуктивни проблеми? Нека да ви кажа, защото аз наистина съм вярващ човек и наистина съм, винаги съм се възхищавал общо взето позиция, които е взимала да изслава, но не и сега. Тя винаги се е служила с притчи, аз не съм силен в Библията, повярвайте, въпреки че съм вярващ човек, но тя винаги се е служила с притчи. В момента това, което се получава с реални истории от Библията. Една от притчите на Христос е, когато за свещеника и за равина, които са минали и са оставили ближния в канавката. Вижте, аз съм човек, аз съм терапевт. Аз съм човек, който никога няма да остави тръгнал, вярвайки за службата, да тръгне и да остави човека в канавката, там да седи. Аз виждам хората, които работят това нещо. Аз виждам хората, които правят това. Да подадеш човек, не само е вярна. Аз искам да ви кажа, че ако ние не работим върху това, ако ние не работим, един ден няма да ни има. Разберете го. България е толкова зле в демографски прираст. Не казвам, че инвитрото ще я спаси. Обаче трябва да направим всичко, на което сме способни, за да можем да помогнем на тези хора. Защо е богоугодно 200 хиляди души в България, 200 хиляди двойки да имат репродуктивни проблеми и вие, ако искате да привлечете тези хора към църквата, защо им казвате, Бог е решил, вие да не можете? Аз искам първо да поговоря малко за канавката. Ако църквата е тази, която е обвинявана, че оставя хората в канавката, тогава питам какво правят хилядите български свещеници, монаси, монахини, които ежедневно приемат болките на хората, молят се за тях, привеждат хората към светините, които се пазят в църквата, към светите таинства, които преобразяват човешкото тяло и човешката природа. Ще ви кажа, те са с хората. Именно. Те помагат на хората да намерят обаче духовно упование за репродуктивните си проблеми. В нашата клиника има водосвет. И то не е защото гоним някакви зли сили, а защото вярваме, че този водосвет помага на хората да помогнат да влезат. Ами направете и маслосвет, бе. Боже, какво простотия, лекар. Това е лекар, представете си, лекар. Идиот. Този, който дава решение на репродуктивните проблеми. И всъщност становището на Светия Синод е плод именно на колко е уверена невежеството. Вижте какво чудо е. Колко е уверено в това, което говори. Та пачката не знам. знам. Не можем да изхвърлим от човешкия живот тези изконни, базисни, неотнимаеми положения. Добре, според вас ръката на доктора не се ли ръководи от Господ? Тя може да се ръководи от Господ, ако е в периферията, ако не достига до периферията на възможност. Ако не се намесва в вече въпроси, свързани с човешката душа. Ако те са на ниво тяло, да. Но когато се порави с човешка душа, с човешки съдби, когато се зачева много тежко, естествен начин, моля ви да ме разберете правилно. Няма нужда да се конфронтираме. Когато едно дете се зачева нормално, кой решава когато да се зачене? Бог. Именно. И процедурата няма да стане, ако Бог не реши да го направи. Едно детенце се зачева инвитро. Кой решава кога да се зачене детенцето инвитро? Решава майката, решава бащата и най-вече лекаря. Ето, това не може да приеме. Намесата на лекаря, намесата на личната воля на човека в зачеването на дете, което е най-голямото таинство на любовта между мъжа и жена. Аз искам да цитирам Исус, защото наистина съм вярващ. И той казва следното, че не тези са, които в храма казват, самичеда, които казват Господи, Господи, а тези, които изпълняват волята на Отеца ми. Волята на Отеца е да помогнеш на ближния си, да помогнеш на страдащите хора, на тези, които се събуждат и които сутрин се молят за това, това чудо да стане. И това, когато на 1 януари, когато идва нова година, когато всички ние празнуваме Рождеството на младенеца, да им кажеш на тия хора, примирете се. Това не мога да го разбера. Това ще да боля мен. Мен да боля
рожден кръст, един носи кръста на бездетието, друг на рака, трети на семейните проблеми, четвърти на професионалните С рака се проблеми. бориме, с левкемията се бориме, Да. ние можем да се пребориме и с това нещо. Защото рака и левкемията не се докосват до човешката душа. И до Божието творчество на човешката душа. Това са неща, които лекари не Боже, може каква да идиотка! осъзнат. Това е провокирало подобно Ау, състояние. това е дявол, това е истински дявол. Женска рокля. По-противно същество, това едва ли се е раждало в България. Тая трябва да бъде обесена. Задължително и веднага. Звяр мръсен. Тая трябва да бъде обесена. Не може да съществува такова животно живо. Не. Това становище е в момента, защото се го излъчи. Това, което аз искам да уточня, Мръсна свиня. Ще се обиша с два пръста, ма кучко. Човека, ако ние не се вгледаме в развратния живот, който водим, в стресиращия ритъм, на който се подлагаме, в безбожието, което владее голяма част от обществото, няма да стигнем напред, дори с най-модерните технологии. За тия синоптици, висши духовници да карат скъпи автомобили? Богоугодно ли е? Аз отказвам да водя разговор за репродуктивни проблеми, смесен с автомобили и други. Това са неща съвсем нормални за представителни лица на... Естествено, че са съвсем нормално. Но как няма да са съвсем нормално? Разбира се, че са съвсем нормално. Колко ти плащат на свиньо мръсна. Ах, ще го убия това животинче. Ще го убия. Не, Просто дойде питане депутатско в Светия Синод и Светия Синод беше длъжен да изведи своята пастирска позиция преди второто четене на закона за сурогатното майчинство. Лъчезар Тошев, но това е обществен проблем, въпрос с много голяма значимост и е нормално, че Светия Синод изведи тази позиция. А за сурогатното майчинство, нека да ви кажа нещо. Случай от моята практика. Една жена, чието две дъщери, големи, са му отстранени матките, защото при раждането на рожбите се получи усложнение и се отстрани матки. Тя дойде при мен и каза, искам да износя детето на дъщеря си, искам тя да има яйцници. Направи инвитро, искам да износя детето на собственото си дете. Аз казах, съжалявам, не мога да ти помогна. Това е забранено в България, не мога да го направя. А трябва ли да бъде разрешено? Да, тя отида в Гърция. Тези хора не могат да бъдат. Тя в момента е щастлива, защото го е направила. Там църквата не го забранява. Какво може да спре една жена да помогне на детето? Напротив, Елатската православна църква има много консервативно отношение към сурогатното майчинство. Има някои изключения, които се допускат, но по право Много не малко го време приема. имам, искам да ви питам още нещо. Да. Извършили ли са грях тези хора още веднъж и ако е извършен грях, какво е наказанието на този грях? Има ли опрощение? Това прекрасно детенце е дар Божий, защото Бог е милостив, дори когато ние грешим против Неговата воля. Тоест, той е царил в душа на това детенце, въпреки че той е зачен с намесата на човека и на лекаря. Говоря за детенцето. И как да ми е луда тази жена? Тя си е просто луда. Тя говори като луда. Те лудици ми ходят с табелки. И не да се примирят, а да се смирят. Защо? Защото когато Света Богородица искаше да остане девица, вие знаете всички това, но Бог и каза, не ти ще родиш. Тя се отказа от своята воля и каза, нека ми бъде според думата ти. Същото е валидно и за хората, които нямат деца. И това е техния път и техния кръст, да кажат, нека ми бъде според думата ти. Това е да изпълнявам Божиите заповеди. Има ли наказание за нея, която е направила грях? Очевидно, това е установителна процедура и как тя изчисти този грях? Аз мисля, че има Божия милост и Ваня и нейното прекрасно детенце са под покрова на Божията майка и на Божията милост, която ще изпоходи, ако те се молят за това. Благодаря ви. Аз мисля, че под покрова на Божията милост са и всички жени, които все още нямат
нямат деца. Така. Не само аз. И искам да кажа, че след излизането от това студио, аз ще отида да посетя няколко мои приятели свещеници, които свещеници ме изповядват, които един от тях е кръстил моето дете. Тоест, ние хората с репродуктивни проблеми не само нямаме никакъв проблем, духовниците са хората, които Трябва да свършваме вече с не висшия клир. съжаление. Благодаря ви. И ви прощавам. Това искам да ви кажа, че много ви обичам и това становище е... Какво я обичаш тая пачавра, бе? Това отвратително животно, бе. Ще го обичаш. Виж каква мутра, лицемерна. Лицемерна кучко. Лицемерна кучко.